Тревожен сигнал за проблеми в БКС Враца подаде контрольорът на Общинското дружество Илиян Нисторов. Оказа се, че микроязовирът, от който БКС черпи вода за хигиенизиране на града, е източен, което поставя дружеството в условия на тежка криза. Намираме се в местността Джуджански проток и по-специално в мястото, където се използваше за зареждане на автоцистерните на БКС Враца с индустриална вода за нуждите по хигиенизирането на град Враца. Не случайно сме тук, за да се види, че след като микроязовира в Джуджански проток беше отдаден под концесия, на времето беше направена инсталация с дадения канал, от която да се ползва индустриална вода за град Враца. Сега в момента от две седмици язовира е източен от концесионера и се налага дружеството да преструктурира своята дейност, като зарежда цистерните си от вода от село, от квартал Бистрец. Липсата на вода поставя под въпрос оцеляването на растителността в разсадника и само благодарение на усърдието на работниците, цветята, храстите и дърветата са запазили свежия си вид. До кога обаче? Преди две седмици и половина е взето решение от концесионера на микроязовира Джуджански проток за източване на същия. Това става не без знанието на кмета и заместник кмета на общината и гаранцията е поставена, че в срок от 4-5 дни отново ще бъде напълнен микроязовира и няма да бъде възпрепятствана дейността на БКС Враца относно хигиенизирането на града с промишлена вода и вода, която да задоволява нуждите на всеизвестния разсадник. В момента се намираме пред инсталацията, която от споменатите две седмици и половина не работи. Тая инсталация е изградена през 2008 година по времето на същия концесионер и с негово знание и съзнанието на тогавашната общинска администрация е постигнат ефект да се зареждат две машини едновременно, две 6 тонни машини едновременно в разстояние на 6 до 10 минути с вода, която да служи за измиването на града. В момента действието, което сами заснемате по микроязовира, нанася поражение върху дейността на дружество БКС Враца в две основни направления. Първото направление е, че тая инсталация, не работейки, ние заместваме дейността с напълването на цистерните в пак с промишлена вода от квартал Бистрец, но там зареждането вече става с бензинова помпа за около 45-50 минути става зареждането на една водоноска, 6 тонна, което сами разбирате, че удължава около 5 до 10 пъти времето за зареждане с питейна вода. Специално тая операция носи на дружеството месечни вреди в порядъка на 600 до 1000 лева загуби от времето, за което се пълни вода, както и за работни заплати, които не са ефективни за операцията, която е заменена в момента. Разбира се, ние не можем да преустановиме
зареждането с вода и действията са предприети в условия на, на създалата се криза. Другия проблем, който се явява вследствие на това, че не можем да черпим промишлена вода, това е растителността, която е, се отглежда в разсадника в попоръчение на ръководството на дружеството. Тук растителността, всички са наясно, че е необходима вода, която в момента се доставя също с цистерни, а по-рано се използваше така видимата пред вас инсталация. БКС Враца е дружество с голям ресурс и немалки възможности, но през последните години е подложено на целенасочено унищожение. Намаляване на обема дейности, възлагане на обществени поръчки на външни фирми, тотално обезкървяване. Тук в тази оранжерия има продукция за 30 000 лева на видове храстови и дървесни, които в момента на пазара във Враца се внасят от Холандия. Това са моите адмирации, че най-накрая врачанската общественост трябва да бъде ангажирана с проблема, наречен БКС Враца. За да преодолява трудностите, ръководството купува машина за производство на дървесен чипс. Уви, и тази дейност е неглижирана от кметската управа. В чия полза? Чуйте! Това е суровината, която се получава след преработката с машината, след раздробяването на дървесната маса, така наречения моч. И тук отново проблем към общинското дружество. С този материал можеха да бъдат поставени в централна градска част с суровината моч от общинското дружество. В момента се използва друг такъв материал от друга фирма, без да бъде употребен това, за което е предназначена техниката в общинското дружество. Вие видяхте на място, че кастрането и депонирането тук на, в разсадника на БКС Враца е в количества над 100 кубически метра. Суровината моч в момента, която я заснемате, е направена в порядъка на 4-5 часа, така че възможности за производство на моч БКС Враца има най-много от всички такива частни фирми на територията на града. Въпросът е защо община Враца предпочита използването на моч от фирма, която е с седалище в град Криводол. Трудностите и проблемите на БКС Враца не се изчерпват до тук. Апетитно парче от разсадника с площ 250 декара е отдадено за ползване на външна фирма. Оказва се, че това е станало без решение на Общинския съвет. Хора от ръководния екип на дружеството обясниха, че наемателят се е настанил по лична препоръка на кмета. Никой обаче не можа да обясни кога и как е проведена процедура за отдаване, нито какъв наем е определен за имота. Вие заснехте и територия, която е върната с юридически документ за собственост, около 250 декара. И тая територия в момента се ползва от външна фирма, външна частна фирма, а може да се използва от общинското дружество за разсаждане на дебелостеблени и дълготрайни растителни видове. Всичко казано до тук открива много въпроси. Отговори от градоначалника едва ли ще получим, но ще продължим да призоваваме оставка на кмета.